И коста хора, днес играем Clash Royale. Имам 3 легендарки, която тази Electro Wizard ми се падна точно преди малко от Free Chest. И когато я пусна, ги запва и мисля, че е яка. Както и да е. Така, клан честа ще започне след 12 минути. Мисля другия път да направя клан и всички да се съберем заедно в моя клан. Така, да започнем да направим една битка. Така. Сега ще ви покажа как ги запва. Knight. Да пуснем Ice Wizard отзад. Така. Ето, вижте. Така, запва го. Тук аз няма да защита, защото ще ударя само един път. Да, и... шит. Запвам ги. Бзд. Така. Сега ще направим една хубава атака. Пускаме елитите отпред. Уизърда също, Ice Wizard. И чакаме. Ужас. Не. Добре. Така. Мисля, че му я взимам, ако не се защита. Той се защита. Поне направих демидж. Добре. Взехме много демидж. Така. Бум. Умират. Сега ще пуснем и Ice Wizard. Тази комбинация е идеална. Опа! Обаче те почнаха да стрелят. Така. Взимаме. Лава Хаунд. Трябва да запнем. Така. Така. Мри, Лава Хаунд. Мри. Мри, Лава Хаунд. Твоята кожица мръсна. Мри, бе! Мри, бе, гадино! Шит! Не! Не! Така, добре. Не! Ще пуснем. Опа. Сега ми я взима, нали? Поне аз новата да взема. Не, добре. Добре, аз новата тази. Така. Лава Хаунта сега вече. Да, човек. Пускаме спир. Така. Така. Сега ще направим една хубава така. Така. Запваме ги. Слагаме Ice Wizard. Също така и електро. Опа! Зап. Добре, и Fire Spirits. Така. Там. Мислех да пусна варела, но... Какво стана тук се? Гледай къв съм никъдъринове човек. Къде пуснах? Значи... Да ги запвам. Така. Опонент left the match. Така. Дай скелетон армито. Дай.
Не мога, не мога. Оф. Така. Пишете също в коментарите как да се казва клана и какъв друг дек силен за 7 арена може да е по-ефективен от моя. Тук ще играем малко на Classic Draft Challenge. Така. Ice Wizard, Hawk Rider, Фурната аз предпочитам. Така. Хълк, кафато. Така. Сега ще пусна най-добрата карта от тук. Видяхте ли най-добрата карта? Скелен. Опа! Аз много да ни Барбора. Така. Стрели! Така. Слами един хок. Ice Wizard да го защитава. Дай хок. Дай му газ. Не. Добре, източихме го малко. Поне и малко. Това бива. Тук ще сложим еликсир колектор. Така. Газ ще почне да работи. Добре. Така. Правим го. Оу, шит! Оу. Ай, стреляйте по то. Престреляйте по този изворот. Али... Не, човек. Добре, аз ме взех. О, там. Оли! Дай. Източил го. Така. И вземи си. Абе, гледай ми стреля по еликсир колектора. Ах ти, издруче долно. Така. Ето тук скеленчетата. Скелетоните. Най-добрата карта. Така. Мисля, че ще му вземем тук. Това лайтинг ли беше? Давай, правим го. Така. Айде! На 99. Шегуваш ли се? Оу, шит. Пускам код ми падне. Стреляйте по този. Не. Добре. Защитаваме. Така. Уоу. Окей, брат. Виж, стреляйте по то. Така. Аз да размажа отзад. О, взимам му. О, право го. 3, 2, 1. Бум. Добре. Така. Добре. Мисля да приключвам с клипа. И чао.